се радвам, че озряхме до това да поканим тук едни невероятни професионалисти, хора, които лично мен надъхновяват, дават ми надежда и когато имам нужда и съм помолила за помощ, винаги са отзовали. Огромна чест е да поканим Краси Величкова, председател на Български дарителски фонд. Нашия български дарителски фонд. Добър ден! Добър ден! Сега ще съм само директор, не съм председател. Извинявам, да. Здравейте! Имам само 6 минути, Стефан пусна таймера. Когато размишлявах за това какво мога да ви кажа, се сетих, че много често ние си повтаряме, че нищо не се развива в нашето общество, нищо не се случва. Като човек, който работи в гражданския сектор, много често заедно с колегите се чувстваме като един сизиф, който бута камъка нагоре по планината и аз сме го качили на върха и той отново пада и ние пак започваме. И все пак, когато започнах да се подготвям, се сетих за това, върнах се назад във времето, когато аз завършвах училище и университета, как нямаше такива форуми, как нямаше такава публична дискусия за това, как човек може да се чувства щастлив на работното си място, да бъде добър професионалист и в същото време да помага на обществото. И си давах сметка, че това са два различни свята и че независимо от ежедневното оплакване и усещане за липса на промяна, добри неща се случват, промяна поне в нашето поле има. Когато говорим за това как, защо и как служителите на една компания се мотивират да работят в социално отговорна компания, може би е важно да сложим рамката на това какво е социална отговорност. Сигурна съм, че всички вие знаете, но все пак аз бих я сложила, за да знаем, че говорим за едно и също нещо. Най-краткото определение за социална отговорност е грижата на компанията към своите служители, да им позволява да им дава възможности за това те да се развиват, грижа за околната среда, грижа за обществото или общността, в която оперира самата компания и грижа за това партньорите, с които работи, да бъдат отговорни по другите три, които вече казах. А защо говорим за мотивация на служителите? Защо това е важно? Вчера четох едно изследване американско за това, че 47% са по-ефективни хората, които са мотивирани, когато работят там, където работят. Даже това изследване беше изчислило в пари, в милиарди, каква е загубата на американската икономика от това, че над 47% също от служителите в компании в щатите не се чувстват удовлетворени и мотивирани да работят там, където работят. Това е за икономиката. За нас всеки един от нас иска да работи на място, на което се чувства щастлив, на което се чувства оценен, където получава добро възнаграждение, където намира повече смисъл, където има вдъхновяващи лидери, където в крайна сметка реализирам не само професионално, а и като човек. Как компаниите дават възможност за това в България? Няма да ви очертавам рамки повече, а по-скоро ще споделя няколко примера, за да видите как това е възможно. През най-различни призми. МТЕЛ, например, преди няколко години направиха детска градина за служителите, за децата на своите служители. От една страна решава проблем, един от проблемите в София. Сигурно голяма част от вас знаят колко е трудно да се запише с детето на детска градина. И по този начин служителите се чувстват обгрижени и се чувстват спокойни. Контур Глобал в Гълъбово. Те преди няколко години започнаха инициатива, в която създадоха компости, в които се компостират остатъците от храната от стола, където се хранят служителите и с турта, която се образува по време на доброволческите дни, служителите натуряват зелените площи в града. TNT. Преди, това е много стара инициатива, но понеже на мен много ми харесва, реших да я споделя с вас. TNT решиха да раздадат на своите служители велосипеди, да ги поощрят да ходят с велосипеди на работа и всеки служител, който караше повече от 5 дни велосипед, получаваше като подарък велосипеда, който кара. По-късно имаха идея
да заплащат на служителите извървените километри, така че с тези пари, които са се натрупали, да се подкрепят каузи, които са важни за служителите. Пощенска банка, вероятно много от вас са чували, ако и не тичат за Бегач. Пощенска банка и Теленор, например, подкрепят събитията на клуб Бегач, маратоните, но в същото време и окуражават своите служители да се включват с отбори в различни каузи. ProCredit Bank преди повече от 10 години създадоха фонд, който се казва Протегни ръка, който се подкрепят деца, които са болни и имат нужда от финансова подкрепа за своето лечение. Как набират парите в този фонд? Първо, служителите решават и второ, служителите организират различни инициативи. Всички са ми любими, но най-любимата ми е това, че служителите се превръщат в актьори, професионални актьори. Те вече имат над 100 представления. Спектакъла «Малкият принц», приказки. 20 декември в Народния театър ще бъде представлението «Шунки от вяра» на Николай Хайтов. Така че може да отидете да го гледате и закупувайки си билет, вие подкрепяте служителите на ProCredit Bank да наберат средства за този фонд. UniCredit Bulbank. Те организират базари. Всяка година служителите няколко пъти в годината организират вътрешни базари, в които всеки прави нещо с ръцете си. Може да е храна, може да са сувенири, след което се събират като комитет и решават кои каузи всички заедно да подкрепят. Банката удвоява средствата, които са събрани на базарите. За зеленото доброволчество, вероятно всички знаете, много често чуваме за компании, които позволяват, разрешават, инициират, окуражават, вдъхновяват своите служители за различни каузи, свързани с почистване, поддържане на зелени площи, детски площадки, стадиони, времето ужас. Теди много ме моли да разкажа за доброволчеството, което е специализираното доброволчество. Т.е. хората не просто с допълнително време за общи дейности, а с своите умения да подкрепят различни каузи. В момента дарителския форум заедно с няколко компании, сред които Телас, Теленор, Райфайзен и UniCredit, организираме обучение на всички културни институти в София, музеи, галерии, столична библиотека, за това как хората от тези институти да се държат и да се отнасят със своите публики, така че всички да се чувстваме по-добре там. С тези примери има още много и много и много, дори само тук, които съм си записала да ви разкажа. Исках само да ви покажа, че всъщност да работиш в компания, която е социално отговорна и осъзната, е не просто възможност да се реализираш професионално, а е възможно да се чувстваш добре като човек, който може да намери съмишленици за каузите, които обича и които са му важни сред колегите и сред компанията. Благодаря ви.